Здрасти, днес пробвам да се играем в Майнкрафт. Да, ако можеш да се свързиш по-бързо. Ок. Робърт. Идва се! И сега. 5 години по-късно. 10 години по-късно. 12 години по-късно. Хай! Чакай, бе, активирам нещо. Просто давай! Чуй, какво натисна! Загрязвам зелената, докато си го направиш. Просто. Просто идвай, бе! Мне как да го натисна, кажи ми. Не знам, на моя телефон не ми го е показвало. Просто влизай! Това стана на стоя така. Аре, бе, човек стана на нос, докато доведеш. Е така. Сега с маля. Добре, виждам се много малък, ама. Ето я е. Човека, който май няма да влиза. Кой ти каза? Исках да видя нещо. Добре, значи най-после влизаш. Да, влизам. Спойно. Меджик. Ще играем. Меджик. Да, да, да. Ама да знаеш, като вляза с меча, направо ще ги убим. Кой е? Зомбитата е. Вечер ли? Не. Не. Направи го на вечер. Ама ще ги убиваме? Ще ги убиваме. Да, е. Влизам. Чакай. Аре, влизай. Ето го Бойко. Дай! Спартар! Трябва да видя един приятел дали ще играе, явно и на кем и няма да играе. Хай по-бързо, Спарта, Спарта. Чакай, свързвам се, бе. Той ще става... Бум, свързах се. Може да става. Где си, бе? Ето, показах, че съм влязал. Тя ме телепортира и при теб. What the fuck, къде той е? What the... Да, видях. А, ето той. Hello, my friend. Кома гляж, бе? Гледам те, бе. Лол! Да. Ко правиш? Ето той има към нашим. Ко правиш, Бойко? Ай, пишем да го учим. Аз ще имам уръзия вече. Аз ще правим вече. Това е на тебе. Да има колите дърък. Аз вече съм готов. Е, майс. Има скири. Какво стана? Къде? Къде? Ето къде са го. Нали... Аз направим оръжие, че трябва да се убим яло. Аз съм имам оръжие. Да отидем да намирим някакво село, бе, брат. Ще ме наоцеляваме. Мислиш, че няма да го правим ли? Абе, смъртта на стрела. Някой май ме оцели. Къде си? На другия остров. Паяк, паяк! Къде си, мамка? Мамка му. Да го имам. Виждам те, брат. Паяк видях. И аз тебе те видях. О, сега видите как се плува в новата Майнкрафт. Гледайте се. Гледайте как се плува. Плува
pule. Vom be. Ne, ne, ne. Натискаш два пъти, натискаш два пъти този бутон, бързо и пува се. Ето, ето гледай така се пува, гледай така се пува. Юу, супер! Нали? Аз ти пува. Ама човек? О, риби, риби, ама аз не мога да дишам. А, супер, сега аз малко да се поема вода. Де се е? Дата е, мое? Дата е. Видам. Искам да убия една риба. Надея ви дават бедна храна. Има цъкна е. Айде, бъдем. Кома? Ей, извинявай, не бе се нарочно. Добре. Просто ти бе се пред мен. Чекам. Ой, виж какво се прави. Виж ли? От костите? Да. Аз направим... О, виж се, мога да направя такова блокче. Кирка... Робърт, из какво блокци имаме? Браво! Из какво блокци имаме? Бахчакото е. Спарта! И това е Спарта! Сега ще учувам да убия и прасе да да имам храна. Ела, прасе! Ела! Сади! Сега ти мина между кръката. Сиган, прасе! Ето. Ясна прав последния азор. Къде отиде? Пак. Де! Крава, крава, крава! Не сме не боксито. Крава. Не ме интересува тази коза си. Тази крава е моя. О, супер! Кожа, може да си направим броня, ако им заберем достатъчно. И това е Спарта. Спарта? Спарта, намери козел. Какво мога да живи? Искаш да се бим, бе? Е, не искам. Да не си идвал при мене. Ти си Спарта! Значи. Ай, извинявай. Къде си? Извинявай. Аз сега ще му набили, бе. Къде ма телепортира? При мене. А, ох, че ме спаш. Брати. Е, поне сега не съм гладен. Да, аз съм малко. Аз не съм ще гладен. Е, поне от друга страна ти е. Бубо. Да, добре. Сега ще се купа с... Идка. Намерих се. Да ми убия! Да ми убих я! Ма не ми даде коза. Намерих се свиня. Не ми убия! Не ми убия! О, човек, много съм гладен, ама ме е страх, че ако убия някой зомби. Тука съм да ви вреди. Зомбито се дава гнила плът. Но тя не е полезна за ядене. Гнила плът, това е козата на зомбито. Човек нямам батинга. Е, факт. Скоро се изключи обаче, айде да се махам. Айде! Добре! Правя нос! Правя нос! Правя нос! Сега студеня. Еми легло? Легло, кой ще направи? Е, нали са съби ми, бе? О, да. Чакай са на крайне, бе! Еми, сървите, но... На крайник са. А, така е. Ай, това е Спарта! Къде сте, бе, бокути? Боклу! Букути! Ало! Букути! Намерих бебе зомби! С златен шлем! Нищо няма! А, златен шлем, къде си? О, намерих пустинна част, аз ще плувам! А, не е бебе зомби! Не, не е бебе зомби! Бебе зомби е, чува се! Бебе ми шлема е! Ей, сега не ми даде шлема. Но не ми даде гнева пот. Даде ми XP. Пая, какво? Даде ми XP. Ей, мама, ти е го. Ей, fuck it. Бравата ли се хвърлиха и да се стъпва? Борчи, гадна пара. Ей, кой има цели? Ей, сега! Бори фада. Къде ще е, брат?
Човек не мога да намира. И аз не знам къде си. Това, брат. Телепорт има? Пълен съм от страна, много яко. Нево е. Това са топчок момента. А, къде си? О, е. Дай си Бойко. Да. Виждам паяк пак. По водата ела. Чукак, трябва. Не, майка, че махай се. Бакче, там е тук сито. Бакче, те дава. Вижте, даде ми брони. А, дай малко. Е, сега си ги намерих на водата. Ела, тук е. Де си? Някой му запечата. Телепортирахте по мене. Остал ли? Ело. Къде си? Над тебе? Ето да. Това сбъгна. Лоу. А, ето да. Това види си. Там. Ти ли ще ми кажа къде е врат? Да. Да, мани. Това трябва да ям. Ми е трябва да ям, ама... Но направи свето уже врат. Това трябва да ям, ама пробвам. Мам, трябва без въздух. И ти поставя въздух. Ти предупреждай, като ме телепортираш. Това. Лол. Некъде... Намих се! Да. Първи елемент. Килка. Брата, не мога да се разгубя. Някой ма стреля. Букук. Мамка, че спасах! Кома бежи, ей, педал! Аз се оръбвам. Аз се оръбвам, като ти се бие с Спарта. Спарта! О, край! Имам лък. Не мога да има, ти мое! Епизод се приключва с Робърта на батерия и се продължи друг път. Тъй, че, чао. Очаквайте много клипове. Пари!